Жените са максимално дръзки и освободени. Те искат да се наслаждават на себе си, те са шик, стилни и непосредствени. Както и да тълкувате тези думи, със сигурност бъркате. Освен ако вече не сте прочели най-новото българско списание за мода. Тогава този стил на изразяване вече ви е познат и може би ще искате да научите нещо повече за автора му. Аз ще ви помогна. Тя е дипломиран журналист, работила в най-известните модни списания у нас, била е сценарист на Моден свят по канала 1, а в момента е продуцент на предаването Модна фиеста по Евроком. На нейните въпроси са отговаряли модни светила като Пако Рабан, Соня Рикел, Валентино и други. От 4 години е ангажирана с модната фиеста в Албена. А от 2 месеца издава модното списание Мери. Мери като английското щастлива. Мери като галеното име на Мариана или по-точно като модната журналистка Мариана Аршева. Здравей, добре дошла. Благодаря, Гале. Жестоко представяне. Беше, благодаря. Сипвам ти сега веднага кафе и казвам, че в този анонс поне 7-8 пъти казах думата мода. Така е, защото мода е свързано с Мариана, с море, с Мери. Тази дума в твоя... Ти я казваш на ден сигурно не по 7, а по 77 пъти, но ми кажи началото. Кога започна активно да навлиза в речника ти, в ежедневието и живота ти? Значи това стана, когато записах телевизионна журналистика в Софийския университет. И там по време на лекциите моя преподавател, господин Любомир Стойков, вече мой колега, ме заплени с модата. Още преди това моята майка винаги ме е носила с най-хубавите дрехи, защото тя е завършила и Мария Луиза, училището в София, и имаше просто нюх към модерното, към хубавото и оттам този стремеж към облеклата. Иначе още по време на следването аз се явих на конкурс и започнах работа като моден журналист. След това завърших, дипломирах се на тема българският и световен моден дизайн и така започна всичко. Знам, че и съпруга и децата ти по някакъв начин са съпричастни и ти помагат и участват във всичко, което правиш. Всъщност децата не знам, защото едва ли едното може да помага. Малкото е малко. Той е на годинка и половина. Но големия батко, той е бил с нас на най-големите световно известни дизайнери на техните ревюта. Мога да ти разкажа един случай на ревюто на Валентино. Сина ми беше на 8 години. Когато ние влизаме, всички сме акредитирани. Така. Той не знае малкият Стефан Василев на колко години, но влиза Стефан Василев и той пита, а този кой е? И аз казвам, този е осветителя, това е сина ми. И детето носи една чанта с касети, носи лампа и аз съм казала, стоиш, мълчиш и слушаш. И съответно стана много хубаво. Валентино, като видя това нещо, още по-топло, още по-приветливо стана атмосферата, обстановката, веднага се разчупи и той започна да отговаря на моите въпроси с абсолютна лекота. И това, че казват, че българите не са приети по света, смея да твърдя, че не е така. Не са много модните журналисти, които са приети и по света, наши модни журналисти. Да, вярно, аз в Париж на това прет-а-порте бях единствената журналистка тогава. А пък с Валентино съм единствената българка, която е успяла и е взела интервю. Просто той ме прие толкова ласкаво и приветливо, че малко е да се опише. В моите филми се вижда тази непосредственост, но все пак едно е да си там, да си в атмосферата, както се казва, в суматохата, където има над 100 телевизионни камери, които снимат неговото ревю. И като сценарист, и като, не знам дали не беше в Моден свят, в Моден свят, и с автори, това, което правиш днес. Да, в Моден свят бяхме с Тони Рапонска, с сценаристи на предаването. Още тогава бяхме първите, които отидохме в Милано. Отидохме на прет-а-порте Микам. И сега няма български журналист, който да е отишъл там. Президента на прет-а-портето, Антонио Брутини, посрещна ни като първи гости. Не можеш да си представиш. Вечерта бяхме поканени в най-голямата дискотека в Милано. Имаш ли снимки от Имам снимки, да. Най-голямата дискотека Алкатрас, която дискотека, в тази дискотека се даваха световните награди за мода. И бяхме единствените там журналисти, които бяха въобще от Източна Европа поканени. Значи първо започнахме от Милано, след това знаех, че в БНТ нещата се стекоха така, че махнаха всички предавания, които бяха за мода, за култура
И след това БНТ няма нищо постоянно там, но имам само положителни спомени за БНТ. След това започнах в Евроком, мое собствено предаване, модна фиеста, и оттам вече екипа се оформи с моето семейство. Мъжът ми започна да снима, независимо, че е завършил международен туризъм. Сина ми като асистент режисьорска секция и с всички осветителни неща. И заедно тримата, ето тук дори ти показвам, в френския фешън канал сме с Майкъл Адамс, това е собственика. Точно сме се снимали на входа на френския фешън канал, когато влезеш вътре в FTV. Навсякъде по мониторите, абсолютно навсякъде има логото, знака на FTV, навсякъде се върти FTV. Сядаш на масата се върти FTV. По стените навсякъде FTV. След това е президента на Прет-а-Порте Париж, Жан-Пиер Мушо, който също ме е приел лично. Тук пък връзката беше следната, че преди това президент на Прет-а-Портето беше българин. Дейвид Пизанти, това е български евреин, който 9 години е бил президент на Прет-а-Портето, и отново следата българската. Когато му казах на господин Мушо, вие сте длъжен просто да ми отделите това внимание. Аз трябва да кажа в България, вие какво правите на тези Прет-а-Портето. Ти си от приятно нахалните журналисти, на които няма как да се откаже. Нека да кажем амбициозни, чаровни и така. Но той също беше много лъчезарен. Аз знам, че при едно от пътуванията си и срещите си с известни хора си научила от някого, ти ще ми кажеш точно от кого, формулата за успеха и за забогатяването във Франция. Ами това беше с майката на Кастелбаджак, когато се видяхме. Тя беше много така приветлива, независимо, че е на възраст. Жена, по моя преценка, тя беше над 70-75 годишна възраст, но така седнахме спокойно, поддържана, просто може би те в по-голяма степен са започнали по-рано да държат на външния си вид. Не, че българките не държат, просто не искам никого да обидя, но тя на тези години изглеждаше може би 10-15 години по-млада. Седнахме и тя ми разказа как е започнала империята Кастелбаджак, как от 19 годишен, и просто формулата е една. Труд, труд и пак труд. Тая формула и ние си я знаем. И ние си я търсим друга. Ние търсим друга. Ето тук съм с Валентино. Нали знаеш, че времето могат да се доказват по няколко начина, ние ще открием другия. Добре. Валентино, който също беше много готина кула, така да кажа. От кого си останал с най-топли и добри впечатления? От всичките тези пътувания ли? Може би от Валентино. От срещата си с кого? Да, от Валентино и от Жан-Люк Амслер. Това е дизайнера на парижкия High Life. Аз не знам в моя филм вие дали сте извадили този момент, в който се виждат страшно много камери, които отиват да снимат Жан-Люк Амслер. И пред всички камери той маха така с ръка, понеже се виждаме за трети път, и казва: Мариана, come here, Мариана, пред всичките. И мъжът ми този момент го снима. Може би пред толкова много камери той предпочете мен. Страшно. И всички се обърнаха да ме видят. Коя е тази Мариана, на кого той казва? Коя от срещите си смяташ за лично постижение? Вече съм наясно. Сега ще пуснем кадри от твоите срещи. Ще видим снимки още след мъничко, но сега ще пуснем част от твоите интервюта, да видим какво са подбрали колегите. Първата си колекция представя през 1960 година, а световна слава му доставя показаната през 1962 колекция във Флоренция. Клиентите му са световно известни, а в Италия го знаят и малките деца. Непосредствено след като се изниза и последната манекенка, над 50 телевизионни камери се втурнаха на сцената да интервюират Валентино. Какво беше очудването ми, когато разбрах от неговото пресаташе, че интервюто се отлагат. Тогава се представих и казах, че съм дошла от България, където Валентино има много почитателки. Каква е жената според Валентино? Тя винаги в движение, наслаждаваща се на себе си, и това го показва, като се поставя на важно място по време на среща, вечеря, коктейл или диско парти. Жената е приказка в бяло и секси дует от злато и черно, което в съчетание означава лукс и слава. Здравейте, Росарио! Аз съм от България и съм много щастлива да ви видя. Чували сме за вас, че сте страшно елегантна, но друго е да ви види човек.
Много ви благодаря. Аз знам същото за българките и от разговорите ми за България и от малкото наблюдение, които имам, мога да кажа, че българката е жена, която максимално държи на външния си вид и на облеклото. Какво означава модата за вас? Обичам дрехите. Валентино е мой приятел, затова дойдох специално от Лондон заради представянето на неговата колекция. Другото не по-малко силно представяне на Френската седмица на модата беше това на Пако Рабан. Истинското му име е Франческо Рабанеда. Днес се прочутва в цял свят с името Пако Рабан. Неговите над 140 лиценза за дамска, мъжка мода, аксесуари и парфюми са разпространени в цял свят. Господин Рабан, аз съм от България и искам да ви попитам с какви чувства се отнасяте към тази страна? Много красива страна и много красиви жени. Бих желал да я посетя отново. Първо там бях като студент през 1952 година. После показах сборна колекция през юни 1996-та. Се надявам, че ще я посетя отново. Тук на ревюто на Пако Рабан интервюирахме и известната френска актриса Серил Клер, която разкри също своето приятелско отношение към България. Какво бихте казали сега след колекцията? Аз я харесвах много. Харесвах бялото, защото то ме кара да се чувства много приятно и тържествено. Обичам черното и бялото, както и кожените облекла, които са много удобни. Бях впечатлена от дългото бяло кожено палто. À la façon que tu as d'être belle, à la façon que tu as d'être à moi, à tes mots tendres un peu artificiels, quelquefois, à toi. Мариана веднага показва ми снимката с Пако Рабан, когато видяха и зрителите ни. Не мога за него да не те попитам, не като дизайнер. Като дизайнер е познат според мен в България и то доста един от най-популярните и у нас за българката дизайнери. Що за човек е? След всичките неща, които изглежда ми много особен човек, много мистичен, след всичките книги, след малко безумните му пророчества за края на света и други такива неща, що за човек е? Значи, първото впечатление, което той ми направи, е, че е адски спокоен. Просто суматохата отзад, зад всяко ревю, аз самата лично се притеснявах. Манекенки тичат, последно довършват някакви корекции, някой отслабнала веднага и сменят копите работи. Това ми е интересно, какво се случва зад кулисите. Зад кулисите, аз заради това отидох. Спокойно, понеже съм говорила повече с манекенки, няма проблем, няма конкуренция и съм си представила, облича дрехите, както на всяко наше ревю, знам какво се случва зад кулисите. Значи, отзад зад кулисите нямаше напрежение, но просто бяха наредени няколко шивачки, които на момента, ако станеш нещо, да падне копче или някаква корекция да се наложи, те веднага я правеха на минутата, на момента. Иначе манекенките всяка си имаше примерно един стелаж, на който са подредени облеклата, с които тя излиза. Нали, те са предварително отрепетирани нещата. Първа, втора, пета и така нататък. Той самия би следвало малко да се вълнува, защото все пак това е Париж, една от столиците на модата. Той за 100 път си прави там ревютата, но залата беше пълна, имаше хиляди хора, които бяха дошли специално заради неговото ревю. Страшно много журналисти, а той беше спокоен, разхождаше се съвсем спокойно между манекенките, поглеждаше облеклата, само питаше как, всичко наред ли е? Да, наред е. Аз отидох, предполагах, че той ще каже не, след ревюто, тогава интервюта. Той каза да, кажете какво искате, нещо ново. България, бил съм в България и всеки така се някакво казва, че запознате, отчасти с нашата култура, като студент е бил още тук и някакви такива топли чувства. И аз използвах тези моменти, както после имах едно интервю с Стефан Ролан. Никога не съм аз предполагала, че той е бил някога в България. А то какво излезе? Той е учил с някакви бургаски студенти и те са го поканили 91 или 2 година тук на море. Бил е тук на море и човека сам каза: България, морето, хубавите жени. Ма естествено, как каза, няма да ви дам интервю, което на мен също ме трогна. Независимо, че сме малка страна, хората не само са чували, но те са и били. Тук са на нашето Черно море. И аз така също започнах да се гордея, да се все пак да се почувстваш. Какво рекламирате вие? Тук ми България. Да, Серил Клер, тя ме попита, понеже аз бях с едно блестящо яке, много ефектно, и тя ме попита: а вие кого тук рекламирате? Защото бях седнала до нея.
И аз си казах, ами никога, аз съм от България, защото тя пък е една от лицата, които рекламират Пако Рабан в артистичния елит на Париж. И когато тя ме попита така, и аз си казвам, значи тук хората просто не са само с някакви топли чувства дошли, а те просто по една или друга линия, те работят за името на дизайнера, както и дизайнера работи за тях. Искам да погледнем и тези снимки, да ми кажеш... Тук сме в Планета Холивуд с моя син. А тук съм на ревюто на Шерер. Това е българката Мария Руньова, която е там манекенка, както и рускинята Маша. Щях да питам, български манекенки там срещали ли си? Тук сме във Варшава, бяхме поканени за едно ревю, отново с сина ми, малкият асистент-режисьор. Тук сме с екипа на канал Едно моден свят в Милано, Тони Рапонска, нашия режисьор Митко. И тук съм с един от виновника, който ме свърза с Валентино. Това е Карло Солса, неговото престаше, испанец, с който си комуникирам и си пиша имейли и който винаги ме кани и дори сега за до година, за следващата модна фиеста, си говорим и преговаряме. Независимо, че юни месец, когато е фиестата в Париж, има модни дефилета, тогава е седмицата на модата, но до година е моето 5-то юбилейно издание, 5 години модна фиеста Албена, да дойде Валентино в България. Представиш си да стане? Ами, аз съм убедена, че може и да станат такива чудеса, стига човек силно да ги желае. Ти си амбициозен човек, така че сигурно ще успееш. Направи едно сравнение. Познаваш модата и по света, и у нас. Между успелите хора в модата, в модния бизнес по света и у нас. Разлика, освен в това колко печелят. Това ми е ясно, че там разликата е огромна. Каква друга има? Да, много се дразня, когато някои наши колеги казват, ние сме на светлинни години от еди си кои марки. Да. Просто не е така. Тук в България се шият облеклата за световно известни марки. Това не е тайна. Тук се шият за Hugo Boss, тук се шият за Бети Баркли и за кого ли още не. Значи след като те са оценили нашият труд на нашите дизайнери, на нашите шивачи, независимо, че под друга марка се изнасят тези облекла в Париж, в Италия. Има малка разлика. Едното да ушиеш тук дрехата, значи, че си добър за наечие, докато другото да направиш тази добър дреха. Имидж си създал, да. И може би и това, но добър творец. Творец, но имиджа се създава с страшно много пари. Когато аз говорих с една от организаторките на Прет-а-Порте, добре, не може ли тук да дойде някой българин, български дизайнер, да покаже своите неща? Тя казва, може, но първо ние трябва да сме чували за него. Значи отново опираме до рекламата и до пиара, които са страшно важни. Не само в нашата сфера, телевизиите, но и в модата, в бизнеса, в абсолютно всичко. Така че аз, когато правя модни ревюта и съм имидж консултант на много наши модни къщи, като Наско Парушев, примерно, ние и Дорадо, Елена Москвичова и други, аз им казвам, представете се във възможно най-хубавата светлина, с най-хубавите си качества. А всичко, което е примерно отрицателно и мислите, че няма да ви повлияе добре, гледайте да го туширате. Гледайте да не го изваждате на показ. Или да си превърнем всички дефекти в ефекти. Копираш ли по всичките тези места, по които си била? Сигурно си видяла нови, интересни неща, хрумнали са ти хиляди идеи покрай ревюта, срещи с дизайнери, неща, които си ти казали. Копираш ли неща в списанието, което вече издаваш? Неща взети оттам. Хубавия смисъл в думата копираш. Естествено, как естествено. Аз за това реших да го направя това списание Мери, защото исках всичко, което съм го видяла, да го покажа. И не в една статия, примерно за друго списание или в една статия за вестник. Просто исках да имам цели 100 страници мои, в които всичко, което съм видяла, ще продължавам да ходя, защото само тази година не съм била на Прет-а-Портетата, но то беше много хубава година. Имам още един малък син, който също смятаме с нас да го вземаме. Не съм се отделила въобще от модата, въобще от работата. Втората седмица направих ревюто на Елена Москвичова след раждането ми, но сега някакси не върви да тръгнем с бебето да пътуваме, а тук няма на кого да го оставим. Колкото за списанието, за това реших да го направя, което съм видяла, да го въдворя в нашата действителност, да го покажа и основно съм ориентирала списанието към българската мода. Искам повече внимание да я обърна, защото някакси тя като че ли минава в списанията, в нашите списания, ето така между другото. По-често се представят чужди марки. Нищо против нямам към тях, но трябва повече да се лансират, да се показват нашите българските облекла. Да, и не само облеклата. Може модата в козметиката, мода в аксесуарите. Просто един призив към всичко българско, защото ние сме наистина много стойностни хора. Вярно, завистта е огромна в България.
Но нека, както беше казал, мисля, че Кирил Маричко, тази завист да я впрегнем и тя ще работи в наша полза. Дано да успеем. Да, ето това е списанието, заповядай, това е лично за теб. Аз знам, че... Благодаря ти. Не знам, но предполагам, че е посветено основно на модата това лято. Да, на това модата и на модата в Албена. В самото начало можеш да започнеш. Започваме с модна фиеста Албена. Модната фиеста ще ми разкажеш след мъничко сега за списанието. Кажи ми започваме с ето модата в бельото на модна къща Рофели. Бельото е розово, млечно, всички млечни цветове на дъгата, естествено с много дантела и страшно прозрачни. След това модата в спорт. Кажи ми с няколко думи, маркирай каква е модата това лято, какви са модните тенденции. Максимално цветна. Максимално цветна. Нека да разделим бански и не спортни облекла. Спортни облекла, ежедневни. Може за официалните да ни кажеш нещо. Всъщност има достатъчно поводи и лятото да слагаме официална дреха. Колкото до бельото и до банските, това лято е актуален розовия цвят. Той започна от миналото лято. Това лято е един вид като продължение, може би като своеобразна кулминация, който се комбинира, ти ще погледнеш в списанието, с млечно синьо, с резеда, с патешко жълто. Просто едни такива хубави цветни комбинации, които привличат окото. И когато една девойка с хубаво тяло отиде на плажа или на басейна, тя да привлича мъжките погледи. Това за бельото. Колкото до спортната мода, понеже след това продължавам с спортната мода. Спортната мода, тя е максимално разчупена. Ето това е модата на мотор джинс. Отново денима е на мода. Стига вече с марките, обаче моля. Добре, отново денима е на мода, както естествените материи се остават. Така се остава, примерно, денима в различни вариации и цвета хамелеон при денима. Това също съм го показала. Официалните облекла, сега ти гледаш точките. Официалните облекла, основно това лято са на точки. Да, като че ли целият цвят е на точки. Да, точки по обувките, точки по панталоните, точки по бижутата, по аксесуарите и по облеклата, естествено. Да, след това преминаваме, след модата в облеклата, специално за списанието, това, което е примерно модерно в света на шоу-бизнеса. Известни светски събития, които са станали. Тук представям на фокус балканския шампион по културизъм Георги Димитров и българската Лолита Вероника Методиева. Една двойка, която не е двойка в живота, но ние ги направихме като наша двойка за списанието. Георги Димитров, този мъж със страхотно тяло, показва и разказва за жените в своя живот, за това което е преживял своите все пак 27 години. Сега разкажи ми за модната фиеста. Четвърта поредна година, до година е юбилей, но и тази година знам, че доста амбициозно си тръгнала да организираш нещата. Какво ще е различното? Кога стартира? Пак ли ще е около седмица? Какво ще се случи? Всяка година фиестата е през месец юни. Защо месец юни? Защото показваме сутрин бельо, бански и аксесуари, само по монокини минават манекенките, на най-хубавите басейни и плажове на Албена. Затова не върви нито май да започнем, нито по-рано да започнем фиестата. Да, юни месец. А защо не по-късно? Не по-късно, защото когато всичките телевизии, които присъстват там, излъчат своите телевизионни филми, трябва да има някакъв ефект за българските производители. Нали? Цяло лято да се шуми, да се показва модата, а не когато е свършило лятото, ние тогава да показваме българска мода. Над 50 модни къщи показват своите ревюта. Вечерта сме във Вариете театър Албена. Имаме разходка с яхта, защото ни предоставиха една чудесна яхта. Виждаме кадри в момента от миналогодишната, миналата година. На басейн Калиопа сме ето тук. Девойките минават, показват бельо, бански, аксесуари сутринта, а вечерта оставяме за елегантните костюми. Виждаш, има много туристи, които също са се събрали, също искат да се преживеят с нас. Това е вече във Вариете. И нашите зрители тази година ще се преживеят с нас, защото ще изпратим екип. Ти знаеш, че другата седмица снимаме на морето. Аз с удоволствие чакам вашият екип, както и ти имаш възможност да лично оттам да отразите събитието. Говори с продуцентите да почивам и съм там цялата седмица. С най-голямо удоволствие. Значи тук сме във Вариете театър Албена. Вечер са там ревюта. Да имаме едно ревю, което е точно на плажа в едно страхотно карибско заведение в карибски стил, където в това заведение половината, представи се, отгоре сцена е закрита, половината е открита, ще има кариоки, ще пеят колеги журналисти. Обикновено журналистите пеят, танцуват като манекени. Покрай работата и купона ще е сериозен. Да, всичко съм съчетала, за да успеем просто така една седмица да се откъснем от ежедневието. Не казвам сивото ежедневие, защото нашата работа е интересна, приятна, но да можем съответно и да съчетаем полезното с приятното. Албена комплексът е страшно гостоприемен, от страна на Албена има много голям екип,
който екип също работи за това събитие. Събитието е много мащабно. То е вече 6 дена, от 22 до 27 е в Албена. Почти седмица, да, може и занапред да стане и седмица. Така че те там са абсолютно всичко са организирали предварително и ни чакат следващата седмица. Ето, това е всички, които искат да заповядат. Могат да заповядат, всъщност, могат ли наистина? Очакваш ли много гости, журналисти? Значи, журналистите са около 80 колеги, журналисти, оператори и репортери от всички телевизии, от всички издания. Колкото до гостите, абсолютно свободно всички, които са гости на Албена, могат да дойдат на нашите ревюта. Сутринта са на открито, на басейните. Което означава няма без пропуск, вход, без да, билети. няма вход, няма пропуск, а вечерта ще бъдем във Вариете театър Албена, както и в Карибското заведение на брега на морето. Така че всеки е добре дошъл, който има желание, възможност и е близо до морето, може да дойде. Каним всички. Тогава, Мариана, благодаря ти, успех ти желая. Също благодаря. Звездни мигове и като журналист, много читатели и много зрители. Благодаря ви и на вас все така хубаво предаване. Успех на фиестата, ще дойдем. Чакам. Всичко добро, Мариана. И на вас всичко хубаво. Продължаваме с Кобомания. Не, но ще ви кажа номера 08911 511. Наберете го, а сега продължаваме с рецептата на Варварка, която също е един истински ценител на модата. О, да, през цялото време гледах с интерес и си казвам колко хубаво човек да издава списание. Как си, Варварка? Затъжих се за теб няколко дни, те няма. Ходиш по Банско, какво да те Хода правя? къде ли не, така е, това е Каниш истината. тук, Очаквайте от 22 до 27 юни модна фиеста Албена 2004. Най-добрите дизайнери и модни къщи ще покажат какви са тенденциите на лятната мода. Штури купони, истински преживявания, модни дефилета на брега на морето. Само и единствено в най-красивия български комплекс. Перлата на Черноморското крайбрежие – Албена. За рицарите на силни усещания, за откривателите на нови територии. Ивенти предлага своята нова мъжка колекция, която ще намерите във фирмените магазини и дистрибуторската мрежа. Ивенти за истинския мъж.